Роджер чул стъпки, идващи по коридора. Той живеел в края на дълъг коридор и неговата врата била единствената. Чул се похлопване на вратата. Полунощ стъпките спряха до неговата врата. Чу се похлопване. Аз казах: Роджер, хвани дръжката на вратата и се приготви да отвориш. И със всичкото си възможно перчене държах пистолета. Изчаках чукането на вратата, то последва и... Харт Ресърч Център представя Пътешествие в свръхестественото с автора на бестселери Роджер Мурно. В първата част на ексклюзивното интервю Роджер Мурно разказва за преживяната в младостта си опитност с сатанизма. Във втората част отново се присъединяват Сирил и Синтия Гроси, които са помогнали на Роджер да се изтърне от силите на тъмната и да намери любящия бог. Интервюто водят Дан и Карен Халтън от научно-изследователски център. Нека видим края на тази история. Trip into the supernatural. Ние продължихме да му даваме библейски уроци, а той продължаваше да пуши и скоро стигнахме до място в свещеното писание, където се говори за здравето, за това, че нашето тяло е храм. Роджер беше просто поразен от това. Ние му разказахме, а мисля, че има и такъв текст, че когато човек се отвърне от Бога, се превръща в корен, който ражда отрова. Пелин. Или пелин. Затова имаме отвращение от тютюна. Той беше поразен от това и каза: защо не ми казахте, че не пушите? Има стих, който казва: не знаете ли, че сте храм на Бога? Ако някой развали Божия храм, него Бог ще разруши. 1 Коринтини 3 глава 16 и 17 стих. Той му попита: какво имаш предвид с това? Аз му обясних: да вземе, например, църквата. Ние всички уважаваме църквата. Ти би ли взел цигара в църквата и би ли запалил там? Той каза: разбира се, че не. Отново запитах: би ли взел алкохол в църквата и би ли пил? Отговори: не, би било глупаво. След тези сравнения му обясних: твоето тяло е църква, твоето тяло е храм. Той каза: имаш предвид пушенето? Казах: точно така. Тогава той попита: защо не ми казах това още първата вечер? Казах: защото ако ти бях казал първата вечер, ти повече не би дошъл. Той каза: да, прав си. И така виждаме, че търпението е действено средство и когато се възползвате от него и дадете достатъчно време, то се отплаща. Роджер ни каза, че е разбирал, че съзнателно се покланя на Сатана и това го плашило. Той е бил ужасен и се молил. Молил се на Бога, просто без да използва много от думите, които използват християните. Казал: ако има Бог на небето, нека да ми помогне. И в това време ти стана отговор на неговата молитва. Истина е. Но освен това, не беше ли той отговор на твоите молитви? Несъмнено беше така. Когато изучавахме библейски уроци, стигнахме до темата за съботата. Аз съм роден в Халифакс, а Синтия е родена в Монреал. Цялото ми обкръжение беше от баптисти и някои методисти. И не съм виждал да се ходи на църква в събота, а в неделя. Понякога се присмивах на моята жена, че не ходи на църква в правилния ден. Да се върне на темата. Когато изучавахме библейските уроци и се засегна въпроса за съботата, той го одобри, но аз не можех да го повярвам. Разочарованието при изучаването на Божието Слово се състои в това, че повече ти иска да се придържаш към човешките традиции, отколкото да следваш истината. Аз исках да се придържам към традициите, но в същото време истината ме върна към момента, когато казах, дори не съм го споменал на Синтия за това: Господи, ако искаш да освещавам съботата, позволи ми с тези знания, които имам, да спечели една душа. Ако направя това, ще зная, че това е знак. И скоро след това срещнах Роджер, който стана отговор на моята молитва. Той ме помоли да изучавам с него Библията. Знаех, че това беше знак и ето днес съм тук. Каква роля изиграха убежденията на Сирил,
относно истината за съботата в твоите вътрешни преживявания и среща с Христос. Както разбирам, той в него момент даже не е бил кръстен член на църквата на адвентистите. Той се е кръстил в събота, когато ти за първи път си дошъл на църква. А какво щеше да бъде, ако той не е бил убеден в правилността на спазването на събота и е бил склонен да работи в събота? Сигурно бих изгубил вечността. Убеден съм. Бих изгубил всичко. Тоест, неговото твърдо убеждение и вяра са били част от този процес, в резултат на който се осъществи срещата ти с Исус Христос. Нещо повече. Той тогава изучаваше Библията с пастор Тейлър. И пастор Тейлър стигна до тази точка, където е оказано, че трябва да се съблюдава седмия ден съботата. Той каза, ако възнамеряваш да служиш на Бога, прави го по всички възможни начини. Господ казва, ако ме любите, пазете заповедите ми. Четвъртата заповед гласи, помни събота ден, за да го освещаваш. И по-нататък Господ обяснява, защо трябва да се освещава събота ден. Защо той е Бог, творец на всичко. И той е благословил този ден. И Сирил се обърна към Бог и се помолил, Боже, нужен ми е някакъв знак, че ти наистина си с мен и искаш да започна да освещавам съботата сега. Но Господи, липса ми нещо. Ето какво ще ти кажа. Ако направиш възможно да срещна някого, който не знае за съботата, нали навсякъде има такива хора, и мога да убедя този човек в важността на съблюдаването на съботния ден, Боже, ако ти искаш да пазя съботния ден, прати ми такъв човек точно сега. Не следващата година, не друг път. И знаете ли, той получи отговор на своята молитва след 2 седмици. Имаше време, когато и аз самия казах подобни думи. Ако има на небето Бог, който се грижи за мен, нека ми помогне. И това беше, струва ми се, няколко дни след като Сирил взел това важно решение, казал, Боже, покажи ми. Аз искам просто да разбера и да почувствам, че ме чуваш и правиш нещо специално за мен. И в отговор ще направя нещо за теб. Ще съблюдавам твоите заповеди. И така, на практика, Роджер, ти си станал отговор на неговите молитви, още когато си бил спиритист. Да. И така, вие, когато започнахте да изучавате библейските уроци с Роджер, знаете ли, че той е участвал в служението на духове? Знаете ли, Господ ни благослови твърде много. Благословението му се заключава в това, че ние бяхме абсолютно невежи във всичко. Не съветвам никого открито да отиде и да прави това, което правихме ние, знаеки, че човекът, на когото свидетелства, служи на зли духове. Защото никой човек няма достатъчно сили да противостои на демонските духове самостоятелно. Но аз съм много щастлив, че Бог и Святия Дух ни ръководиха. Чувствах се защитен и ние се справяхме. Кога дойде време, Сирил, кога разбрахте, че този човек се покланя на зли духове? Разбрахме го по време на изучаване на уроците. Не помня точно в кой момент се случи това. Той дойде. При това бяхме минали темата за непростимия грях. Той дойде със сълзи на очите. Беше силно разстроен и каза, че му е много лошо. В ръцете си държеше книги. Попитах. Защо си така разстроен, Роджи? Роджи е по-френски. Той каза. Ти нямаш представа с какво съм се занимавал. На това отговорих, слушай, Библията казва, че всеки грях ще се прости на човека. Но той продължи, но ти не знаеш какво съм правил. Е, след като ми каза с какво се занимавал, че се е покланял на дявола и на какво дълбоко ниво е запознат с всичко това, той ми показа някои книги. Тогава аз отворих една от тях, прочета някои наставления и съвети как да се покланяш на дявола. Аз просто я затворих, казах, че не искам да видя нещо подобно. Казах, има един аспект, който бих искала да осветля. Ако си извършил непростимия грях, ти сега не би се намерил тук и не би имал желание да изучаваш свещеното писание. И по-нататък, цитирайки писанието, повторих отново, че всеки грях ще бъде простен. Това се отнася и за теб, казах. Ти трябва да бъдеш уверен, че си простен. И сам трябва да се простиш. Нямах представа какво означава да се покланяш на дявола. Мисля, че и двамата бяхме твърде наивни. Продължавайки казах, ето какво ще ти кажа.
Да оставим темата за това, кое е простимо и кое не при Бога. Нека да завършим изучаването на Библията. Това беше всичката информация, с която разполагах в този момент. Тя не беше пълна. В отговор той започна да говори, че ние нямаме представа какви проблеми има около него, на което можех само да кажа, че това е доста необичайно, даже странно да бъдеш въвлечен в подобни обстоятелства. Сирил, когато вие със син ти разбрахте за участието на Роджер в спиритизма, във вас веднага възникна въпросът, съществува ли това реално? Вие наистина сте били наивни по този въпрос, но разкажи ни. Ти си имал специално положение, специална работа в полицията в Канада и си имал разрешение да носиш оръжие, така ли е? Да, имах разрешение да нося оръжие. Роджер ми каза и за това, че чувал стъпки, идващи по коридора. Той е живял в края на дълъг коридор. Неговата врата била единствената. Тези стъпки спрели до неговата врата. Чувал се похлопване на вратата. Ние тогава имахме проблеми в Федерацията на щатите. Затова, когато той ми разказа за тези чукания по вратата, просто казах, че може да е дошъл при него някой от тези хора. Казах му, че ще ги наплаша, както в ония случай, когато вървяха след мене. Така високо оценях оръжието си. Не забравяйте, че в това време не бях кръстен. Разбира се. Така вярвах в силата на това оръжие, че го взех със себе си и на това място. И ние се смяхме, говорихме, прекарахме отлично времето си, а в полунощ чухме стъпки, придвижващи се напред по коридора. Казах, Роджер, хвани дръжката на вратата и се приготви да отвориш. И със всичкото си възможно перчене, майсторски държах пистолета. Изчаках чукането на вратата, то последва и не помня точно колко удара бяха. Аз първо отворих вратата и там нямаше никой. Той каза, сега, сега. И цветът му се измени. Цветът на лицето му се измени. О, да, вярвате или не? И там нямаше никого. Никого. Какви емоции изпитваше в този момент, когато отиде до вратата и отвори Сирил? Знаете ли как изглеждаше той? Сякаш беше статуя от сол. Казах му, хайде поседни, не ни вкарвай беля. Седнахме, поговорихме още известно време по определени проблеми, а след 10 минути духът почука на балконската ми врата и последният удар беше много по-силен. А Сирил в този момент беше такъв смелчага. Да, той скочи от креслото. Така ли е, Сирил каза? Да се махаме от тук. Защото чукането беше наистина силно. Да, в тази минута казах на Роджер, мисля, че дошло време да се отърва този пистолет. И ще се кръстя. Да, точно така беше. И след това той реши да се кръсти. Знаете ли, аз знам много разни истории за това как се взема подобно решение, но този може би е най-уникалната от тези, които съм чул. Ние бяхме като деца, които нямат представа с какво си играят. И Бог ни защити. И както казах, ако някой знае за човек, който е въвлечен в нещо подобно, те не могат да се справят сами. Необходима е специална молитва за защита. Нужно е Бог да се справи с тази ситуация. Човек просто не може да го направи. Защото такава сила, която е необходима за противопоставяне, няма в никой човек. Какви бяха знаците, които ти помогнаха да осъзнаеш тази възможност за спасение? Кое беше това, от което разбра, че имаш шанс? Святия Дух ме вдъхновяваше. Святия Дух ме свидетелстваше за дъра на изкуплението. Няма да ми бъде достатъчен речник и запас да изреза това с думи, защото то е нещо таинствено. Святия Дух ни пресъздава. Свидетелства ни, очиства разума ни и ни дава разбиране. И вие започвате да виждате нещата в съвсем друга светлина, което не сте можели да направите преди. Изведнъж живота се изпълва със смисъл и вие вече сте готови дори да умрете за това, което сте научили. Виждате ли? Аз бях готов за това. Втората вечер се прибрах вкъщи с трамвай за около час и бях там в 12 часа. Помислих си, дори да ми се случи нещо тази нощ, аз имах прекрасно преживяване,
когато изучавах тези чудни истини за Бога. Прекрасно! И в сряда вечерта в мен се появи първата надежда. Не помня кой стих от писанието беше, но ето какво гласи. При своите си дойде, а своите му не го приеха. А на тези, които го приеха, които вярват в Негото име, даде власт да бъдат Божие чеда. И Божия дух ми обясни какво означава това. И ти записа тези думи в сърцето си. Роджер, за тези три дена, понеделник, вторник, вечер и сряда вечер, какво ти беше в душата по отношение на духовете? Знаех, че духовете ще ме наблюдават през цялото време. Предполагах, че ще пратят някой свой човек или ще устроят нещастен случай. Ето какво чувствах в това време. И си помислих, че е твърде необичайно, че до тогава нищо не се беше случило. И ето в сряда вечерта се върнах в къщи с мисълта, че на други ден си отново ще отида на рок за изучаване на Библията. Позволи ми да уточня, ти си пропуснал служение за поклонение на духове в сряда. Да. Когато е трябвало да им се посветиш напълно, ти си бил на урок по изучаване на Библията. Да, така е. И какво се случи по-нататък? Тогава казах, край на този етап от моя живот. В сряда вечерта си мислех, че дявол ще започне да атакува, но нищо такова не се случи. Четвъртък сутринта бях жив и се върнах към изучаване на Библията. В този момент осъзнах, че Творецът се е погрижил за всичко, защото тези хора никога не са прославили Бога, но винаги се обръщат към по-висши от тях сили. Те уважават, не, те се гордеят с факта, че уважават нечи авторитет. Следователно, те признават някакъв създател, както и ние. Но разбира се, те считат, че техният господар, така те наричат падналия Луцифер, е така умен, както и Бог, и че ще има своя царство в вечността. Аз разбрах, че силата на Господа още не е била на мене. И сега започнах да ставам смел, разбирате ли? И Святия Дух ми даде достатъчно сили да направя това. Аз казах, Боже, дай ми достатъчно сили, дори да отида на смърт за тази истина, която наскоро бях познал. Ето това се случи, когато изучавах Библията. Ти продължи занятията и отиди на урок за изучаване на Библията в петък вечер. Да, и тогава си пазил първата си събота. Разкажи ни, моля, за твоята първа опитност в събота. Отначало, вечерта преди да замина, беше около 23 часа, Сирил ме попита, харесва ли ти изучаването на Библията? Аз казах, да, особено много. След това го запитах. Вие утре ще отидете на църква, нали? Той отговори да. И попита, искаш ли да дойдеш с нас? Отговорих да, защото вече бях взел урока за съботния ден. Разбира се, нали все още съм жив? Какво имаш предвид, все още си жив? Аз казах една от тези глупости, които обикновено говорят, когато лъжат. Но прекрасно разбирах какво исках да кажа с това. Аз все още съм жив. Сирил предложи. Искаше да се присъединиш към нас утре, да отидем заедно на църква. Не е далеч от тук. Пеша е само през няколко квартала. Утре ще бъде чудесен ден. Да, разбира се, ще се видим тук. Съгласих се аз. Ние отидахме на църква. Посрещнаха ни любезно на входа. На стената висяха някакви брошури. Приближих се, видях ги, даже взех някой от тях. Отидахме на съботно училище. Много ми хареса. Роджер, Господ ти е помогнал да прекараш съботата без да пушиш. Как се справи с този проблем? Ще ви кажа. Пастор Тейлър доста говори, приблизително до 6.45 часа вечерта. През това време аз не можех да се съсредоточа, защото имах нужда да пуша. Близо час преди той да свърши, казах, Боже, ще запаля на цигара, не издържам повече. Пасторът ми обясняваш някои въпроси, които му задавах и които бяха трудни за мен. Когато той се тръгна, казах на Сирил и Синтия, не може ли да запуша? Не мога повече така. По път за дома, когато пътувах с трамвая, помислих, че моя опит да се избавя от пушенето ще се превърне за мен в адско изпитание. Но после казах, не, няма да бъде така. Бог ще ми помогне. Върнах се в моя апартамент.
Отворих едно шкафче, където в горното чекмедже имаше две кутии цигари. Отвори ги, отидох в туалетната, разкъсах всички цигари и пуснах водата. След това отидах в стаята, приближих се до малка масичка, където лежеше моята Библия. Взех я и започна да чета за разпятието на Христос. Така правя всяка сутрин, вече в продължение на 45 години. Книгата на Матей, 27 глава, стихове 24 до 54. Всеки ден по Божия воля чета този отказ. Но сега дори не ми е нужно да включвам светлина, за да чета. Знае го на Исус. Доверих моя живот и вярата си на грижата на Господа на славата, който е пролял скъпоценната си кръв за мен, за да придобие законно право да ме спаси от това, което бях и на където отивах. Така беше сложен край на моето пушене. От този момент никога не съм имал желание да пуша. Помолих Бог да ме пресъздаде. Разбрах, че Той е този, който ме е сътворил и може да ме обнови. Роджер, когато се приближи до този момент да се покаяш пред Бога, имаше ли препятствие от страна зли духове ти по някакъв начин? О, да. Не се наложи да чакам дълго. Продължение на цялата седмица чувствах, че Святия Дух ме защитава и възпрепятства техните действия. След като се върнах вкъщи, в същата тази сряда, полунощ, на вратата ми имаше бележка от моя приятел. На нея беше написано: спешно трябва да поговорим. Даже да ми звънеш посред нощ, няма значение. Просто трябва да говоря с теб. Пред нас се случи ужасна катастрофа. Но преди това искам да разкажа малко за това, какво изучавахме тази вечер. При мен имаше една книга. Синтия и Сирил ми я бяха дали. Аз се отворих и започнах да я чета. А вътре в книгата имаше маркер, малко листче хартия. Аз го взех и го поставих на масата. Изведнъж това листче започна да лети в кръг и стаята. Аз не се очудих. Разбирах кой го прави. После листът се спря над книгата, която четях. И падна на нея така, че книгата падна от ръцете ми, върху краката ми и оттам на пода. Вдигнах книгата и разбрах, че духовете се опитват да говорят с мен. Взех твърдото решение да не правя това. След това отново взех книгата за да чета, а духът я взе и с огромна сила я запрати през цялата стая на отсрещната стена. След това реших все пак да звънна и да поговоря с човека, който беше оставил бележката. В коридора имаше телефонен автомат. Не исках да го използвам, затова реших да отида в съседното кафе или квартал, за да позвъня оттам. Набрах номера и чух в слушалката: не те ли интересува моят живот, Мурно? Какъв приятел си? Аз от сряда място не мога да се меря, а от теб няма нито вест. Даже чаках пред вратата ти. В колко се върна вкъщи? Отговорих. Прибрах се около полунощ, след което чух от него. Ти си в беда, защото в сряда вечерта на първосвещеника се яви дух и му каза, че ти изучаваш Библията с някакви християни. Освен това, ти си изучавал Библията не просто с християни, а с адвентисти от седмия ден. Хората, които нашия Господар ненавижда повече от всички на света. Как се вплете в такава неприятност? Не те ли е грижа за живота ти? Грижа се, разбира се, казах аз. След това той разказа какво още са казали духовете на първосвещеника. Направих малка пауза и после казах: слушай, не мога да ти обясня по телефона,
С какво се занимавам в продължение на седмица, изучавайки Библията по 4 часа на вечер? Защо не минеш утре да се видим? Тогава бих ти разказал какво правя. Тогава бих ти разказал какво правя и защо го правя. Той се съгласи и си говорихме среща в неделя сутринта. Като приключихме разговора, се върнах обратно в къщи и тогава реших да легна да спя. Веднага, щом си легнах в постелите, лампите светнаха. Станах и ги изгасих. Върнах се в леглото, но те пак светнаха. Казах си, дори да стана да угася, пак ще ги светнах. Затова просто реших да заспя на светло. Но след кратко време, предметите започнаха да се движат из стаята. Картината излетяла от едната стена и се залепи на другата, въпреки че нищо не я държеше. Нощната лампа се вдигна от масата и започна да виси във въздуха. Виси там. Чувстваше ли страх в този момент? О, не, не, абсолютно. Защото разбирате ли, човекът е такова същество, което се приспособява към всичко. Получавате някаква свърхъестествена сила от Бога или от дявола. И Бог ме приведе през такова изпитание. Знаех, че ми предстои страшна война и Сатана ще се опита да ме съкруши по някакъв начин. Но след известно време, все пак исках да заспя. Поне в остатъка от времето. Бях уморен и помолих Бог за благословение за сън. Исках да спя. Следващия път ме събудих около 2 часа през нощта. После в 4 и в 4 часа сутринта седнах, облегнах се на рамката на леглото и се запитах, какво изобщо възнамерявам да правя? Защото Бог не отстрани тези духове от мен. А после си помислих, че Бог може да иска да разбера от духовете точно какво искат от мен. И попитах духа, ти искаш да поговори с мен? Духът каза, да, най-сетне, искам да говоря с теб. Какво мислиш, че правиш? Виж, че Господ е задържал духовете така, че дори да не могат да разговарят с мен. Осъзнах, че всичко се намира под Неговия много специален контрол. И така аз заговорих с Духа и разбрах, че това беше Дух съветник, защото той каза, Господарят има невероятни планове за твоя живот. Слава, почет, уважение, богатство. Нищо от това ли не те интересува? Тогава отговорих, искам да знаеш, Дух, че преди 10 дена с готовност бих приел това предложение. Но сега вече ти говориш с бивш поклонник на духове. Аз получих образование относно реалния живот, особено за реалността на вечния живот. И аз му казах, че не съм заинтересован от неговото предложение. Около 2-3 минути, може и 4, а това е дълго време от негова страна, нямаше никакъв отговор на това, което казах. Изглежда той е бил абсолютно смутен от твоя кораж. Да, именно. После, когато духът заговори, гласът му трепереше. Знаете ли, когато абсолютно обезкуражен човек се опитва да се справи с ситуацията, гласът му се изменя. И той създаде такова впечатление, че му е много трудно да изразява мислите си. Но беше много находчив. И каза, ние работиме толкова дълго, цели години, за да ти подготвим за мислите за нашия Господар. А ти какво правиш? Отхвърляш неговото предложение. Аз отговорих, определено. Тогава от този момент в живота ти ще настъпи пълно разорение, ако изобщо ти се отдаде да останеш жив, в което се съмнявам. И не мисля, че ще имаш още един шанс. Ние имаме числено превъзходство. Аз отговорих,
Знаеш ли дух? Първосвещеникът спомена за висши сили. Е, от сега аз принадлежа на висшите сили. И на мен не ми трябва да сътрудничи с теб или с твоя господар, или с кой да е друг дух, защото вие всички сте губещи, а аз съм победител. Стотици милиони години идеален живот в преобразено, обновено, възродено тяло, което аз ще имам. Моята възраст ще се изчислява с милиони години, но ако приема предложението на вашия господар, какво ще имам от това? Сега съм на 20 години. Даже тук да преживея до 100 години. Как можеш да ги сравниш с стотици милиони години? Аз ще имам всичкото сребро и злато, което твой господар ми предлага. И много повече. Затова аз вече не съм губещ, а победител. Духът отговори. Ние ще те унищожим. И се засмя с такъв кикот, сяващ ужас. Той издаде такъв смях, който мигновено ме наведе на мисълта, че именно с такъв смях се е смял Нерон, когато е наблюдавал как лъвовете разкъсват християните на арените в Колизея в Рим. Как духът си отиде накрая, Роджер? Той е така излезе, че едва не струши вратата. Излезе през вратата на балкона. Тя се отвори рязко, така че дръжката й проби мазилката на стената. Той по собствено желание ли си отиде? Заповядах му. Заповядах му в името на моя Господ Исус да си отиде и да не се появява повече. И той си отиде? Да, отиде си. И хлопна за себе си вратата, както всеки човек би направил. Той отвори така рязко, когато излизаше, че дръжката й оставя следа на стената. До сега помня това. Домът беше на около 50 години. Мазилката беше наложена отдавна. Ти заповяда на демона да ти напусне в името на кръвта на Исус Христос. Той се замина, захлопна вратата, а ти легна да спиш. Да. И на следващата сутрин дойде твоя приятел Роланд? Да, но преди това искам да разкажа още нещо. След онази нощ дойде утрото. Аз се събудих. Моята Библия беше върху нощното ми шкафче от лявата страна. Сложих ръката си на Библията и започна да прелиствам страниците, мислейки за многото неща, които се бяха случили. Отворих Библията и отново се замислих. Отначало не знаех за това, което правех. Станах, но после се наведох и погледнах в Библията. Очите ми попаднаха на книгата на пророк Исаия. Започнах да чета опитността на Езекия, когато Синахарим, великият предводител на асирийската армия, обсъдил Ерусалим и казал на Езекия да се предаде и да отвори портите и че няма да оцелее, защото те помитали цели нации по пъти си към него. Казал, че ще унищожи всичко по пътя си. Бях силно впечатлен от факта, че когато Езекия взел писмото, пратено му от генерала, отишъл в Божия храм, сложил писмото пред Господа и поговорил с Бога за писмото. Той се нуждаел от Божията подкрепа и ръководство. И когато той още не бил успял да се върне в двореца си, пророк Исаия го настигнал и му съобщил: Господ има вест за теб. Исаия казал, че по този път, по който Синахарим е дошъл, по него ще се върне. И знаете ли, много ми харесва молитвата на Езекия. Даже научих. Тя е прекрасна. От този момент в мен се появи вътрешно желание да се укрепя в Божието Слово. Защото когато четях откъси от Писанието, които съответстваха на моето състояние, чувствах подкрепа и сила. Тогава реших,
че трябва да направя именно това. Ще укрепвам ума си в Божието Слово. Ще уча стихове на Исус. Взех лист хартия и с червено подчертах думите на молитвата на Езекия. Приписах ги на листче и ги сложих в джоба. И когато пътувах в трамвая, можех да науча на Исус тези думи. Правя го в продължение на 45 години и все още правя това. И когато ме питат защо го правя, нали знае толкова много откази от Библията, аз отговарям. Да, но ми е нужно още и още. Искам постоянно да се храня с духовната храна. Това беше голямо благословение. В тази история с Езекия видях чудото на освобождението. И когато дочетох главата до края, разбрах, че през нощта минал Божий ангел. И когато сутринта генералът и неговите офицери се събудили, те се огледали и видяли, че всички войници са били мъртви. Царът се върнал в Ниневия, отишъл в храм на своя бог Нисрох и докато се намирал там, прославяйки своя бог, синовете му дошли и го поразили, след което избягали в Араратската земя. Бях много впечатлен и оставя Библията отворена. След това дойде моят приятел, а Библията беше на мястото си. Когато приятелят ти Роналд дойде, ти тъкмо си беше свършил утрените размишления и беше прочел историята за Синехарим. Какво каза на твоят приятел? Беше ли разстроен? Да, той влезе в стаята, седна и каза: не мога да повярвам. Не който и да е друг, но не е мурно. Би могъл да направи такава глупост да отхвърли призива на духовете. Та ти си интелигентен човек, Роджер. Знаеш ли, ти имаш избор. Първосвещеникът каза, че ако ти сега отидеш при него заедно с мен, няма да има никакви проблеми. Духовете ще забравят всичко. Той ми обеща това. Даде ми гаранция. И ми предложи: направи правилен избор. Защо да рискуваш живота си? Но аз му отговорих: не се каня да отида при свещеника нито сега, нито никога. После поговорихме за това онова и той каза: знаеш ли, ще ти кажа нещо. Тъй като не смяташ повече да имаш работа с господаря и неговите хора, не мисля ще да ти го казвам, но първосвещеникът каза, че са определили цена за живота ти. Един доктор, той ми каза неговото име, се ангажира да плати 10 000 долара, за да ти я довършат. Ти как се почувства, когато разбра, че за твоя живот е сключен договор? Е, това малко ме очуди, но на практика аз се готвих за нещо по-лошо. Защото може би и не се разтревожих силно. С мен беше Господ и Неговия дух ме поддържаше добре. А за Роналд беше ли очевидно присъствието на Божия дух в това неделно утро? Да, когато говорихме, той разбра, че е изгубил битката. Стана много нервен. Изправи се и се запъти към вратата. Сложи ръка на дръжката и стоеки там каза: Морно, моля те, направи това не за себе си, направи го за мене. Можеш ли поне да се представиш какво ще стане с мен, ако се случи нещо с теб? Не зная как ще постъпят с мен. Тогава му казах: ей, човече, чуй ме. Имам предложение за теб. Ела с мен и ще получиш всичката защита, от която се нуждаеш. Освен това, ето какво още ще ти кажа. Отиди и кажи на просвещеника и неговите момчета да дойдат в нашата църква. Аз ще оговоря да има 100 места за тях по средата на църквата. Бях почувствал подтик да му направя това предложение, но той отвърна: никога не бих казал такава глупост. Заявих, че това ще лежи на неговата съвест. След това той взе цигара и видях как ръката му трепери. Ти нервничиш, отбелязах.
Позволи ми да ти кажа, каза той. Тук има някаква сила, с чието присъствие не съм свикнал. Много ми е некомфортно. Защото тук има нещо, което ме кара да се чувствам ужасно дискомфортно. Тогава го попитах, знаеш ли какво е това? Това е присъствието на Божия дух, духът на Създателя, даващ живот. И добавих, всички други сили се подчиняват на тази висша сила. Така приключихме разговора и той реши да се тръгне. Той ти каза, че за твоя живот е сключен договор. Ти какво му отговори на това? Той нервничеше и каза, че се намираш под сянката на смъртта. Какъв беше твоя отговор? Казах му, приятелю, имам новина за теб. Не само за теб, но и за вашия първосвещеник. И тогава Божия дух ми даде този специален праведен гняв. Знаете ли за тази терминология? За това, когато чух, че се канят да ми причинят някакво зло, казах, слушай, аз имам нещо за вашия първосвещеник и за неговите момчета. Денят, в който ме убиете, даващия живот на Господа, ще им отнеме диханието на живота на всички тях, освен на първосвещеника. И при него в храма ще има мъртво воинство. И нека първосвещеникът да не поръчва гробове, а по-добре да позвани в пожарната на Монреал, да съберат неговите 100 служители на купчини. Ето какво ще се случи. Той каза, ти си глупак. Така ли мислиш? Така ли мислиш, попитах аз. Нека да ти кажа нещо. Взех Библията и му казах, ще ти прочета една история, той каза. Но нека бъде по-кратко, защото тръгвам. Чуй, казах аз. Тази сутрин прочетах историята на Езекия. Той е вярвал в Създателя. Ако се върне в уния векове, ето какво се е случило. Синехарим дошъл с войските си, а Езекия започнал да се моли на Господа и получил отговор, че по този път, по който врагът е дошъл, по същия път и ще се върне. И през оная нощ 185 000 човека били унищожени от Божий ангел. Затова не ми казвай, че не разбирам за какво говоря. Мога да ти уверя, че ако ми пратят някой куршум, те ще загубят всичко. Творецът ще им отнеме диханието на живота. И това прозвуча така правдиво и с такава увереност, сякаш не бяха просто думи, а пророчество. Аз мисля, че Господ би подкрепил думите ми. И какво той отвърна, след като ти му разказа тази история? Той каза, напразно си загубих времето. А преди да тръгне, добави, няма да ти подам ръка, защото ти вече не си ми приятел. Отговорих, както желаеш. Ако някога се срещнем, при каквито да обстоятелства, дори не ме поглежда така, сякаш ме познати, защото аз ще ти игнорирам и ще се срамувам от теб, където и да се намираме. Това бяха думите му. Казах, добре, няма проблем. Роджер сподели с вас, че членовете на обществото, което тогава е съществувало в Монреал, участници в елитна група, покланящи се на бесове, както и самите демонични сили, са били много недоволни от него, защото той изучавал писанието, особено с адвентистите от седмия ден. Казал ли ви е той някога, че ще бъде опасно за вас, ако се свържете с него? Той действително каза някои неща, които предизвикаха усещане за опасност. Каза, че разговарял по телефона с някого от организацията и тези хора заплашвали нашия живот. Те ни познавали по име, но него, разбира се, никой не го следеше. Предположих, че силите на тъмната могат да общуват с тези хора, които им се покланят. Те знаеха нашите имена. И някои събития, които последваха, ме подтикнаха да ги предпише именно на демоничните сили. Синтия, имаш ли някой случай неприятен за теб и Сирил? Зная, че Роджер е бил не по-малко заинтересован от това. Във вашия дом е имало пожар, не след дълго, откакто изучавах писанието.
Разкажете ни за това. Скоро след изучаването на Божието Слово седяхме. Тогава живеехме с моя баща. Имахме доста голям хол. Седяхме в тази стая, когато дойде брат ми, защото имало личен проблем. Трябваше да премахнем петно от дреха и за целта използвахме втечнен газ. Брат ми искаше да провери дали ще се запали. И тъй като стаята беше достатъчно голяма, вероятно се помислил, че концентрацията на дима няма да бъде така, както в малка стая. Затова просто реши да запали клечка кибрит. Мисля, че газът не слезе на пода, а се вдигна нагоре, където седяхме. Плъзвайки из стаята избухна. Избухна с пламък. И всички изчезнаха. Сирил отиде долу, за да вземе отдяло. Брат ми също някъде се изгуби. Аз бях по-навътре в стаята до прозореца, който гледа към предната част на къщата. Тогава помислих и разбрах, че нищо само по себе си няма да се прекрати. И аз трябва да направя нещо. Но съвсем не знаех какво да правя. Бях объркана. След това погледнах към прозореца. Живеех на третия етаж. Тогава в главата ми дори само една мисъл. Да скоча на балкона на втория етаж. Беше много малък балкон. Когато отново погледнах към прозореца, шторите вече бяха пламнали в огън. Тогава се оплаших, че може да пропусна балкона и да се разбие над цемента. Разбрах, че нищо няма да се получи. Просто стоях като парализирана. Единствената част от мен, която продължаваше да функционира, беше моя разум. И тогава започнах да се моля и помолих Бога. Господи, не искам да умра. Моля те, чуй ме. Омъжена съм само от една година. Целият ми живот е пред теб. Ако си тук, ако виждаш някакъв изход, моля те, направи нещо. Почаках малко, но не получих никакъв отговор. Но съвсем скоро, сякаш някой ме бутна, за да ме изхвърли от креслото. Чух отчетлив глас. Скачай сега. Това означава, че не трябва да търся отговор и рационално обяснение. Наклоних се, готова за скок. Бях на разстояние 1-2 метра от вратата. А между вратата и моя стол се намираше радиото. Върху него имаше лампа. Наклоних се да заскоча и се оказах извън стаята, преди Сирил да се върне със одеялото. Съвършено не помня как попаднах там. Ти сякаш се преместила. Да, просто се преместих. И какво се случи с теб в тази минута? Бидонът с бензин. Това не беше бензин, а нафта. Бидонът с нафта, който стоеше до стола, се взриви и направи огромна дупка в тавана. Това се случи веднага, щом напуснах това място. Косата ми изгоря, лицето ми беше обгорено и останах без вежди. Моят мъж ме попита, как успя да се измъкнеш от стаята? Тя беше цялата в пламъци. Аз можах да отговоря само, че се молих и абсолютно не знае как се е случило. Дори не ми е трябвало одяло. Господ отговаря на нашите молитви, без значение какво иска дявол да прави с нас. След пожара бяхме готови да заминем за САЩ. Намерихме място и отпътувахме заедно с едно ирландско семейство. Настанихме се в един френски квартал, там имаше много забавления, аз обичах партитата, но си стоях най-вече в къщи, не се показахме, защото знаехме, че скоро пак ще се преместим. Хората там се оказаха много добри, но все още се случваха много странни неща. Например, когато се молихме и лягахме да спим, внезапно вратите започваха да тропат.
прозорци се отваряха и вятърът нахлуваше в стаята. Това много ни плашеше. Затова всяка вечер ние си лягахме да спим с Библията. Тя винаги беше под възглавницата. Когато светвахме, всичко ставаше тихо и спокойно. Знаете ли, сякаш някой очакваше това. И това се случваше няколко седмици наред. А после започваше нещо друго. Имаше такива звуци, като че ли съдове падат от шкафа или някой много шумно мете по пода и много други неща. Бях много изплашена и никак не исках да оставам на това място. Това се случи във времето, когато изучавахте Библията? Не, това се случи после. Ясно. Още много неща се случиха с нас след това. Продължение на месеци. Тоест духовите ви преследваха? Точно така. Духовите ви са ви преследвали поради ролите, които си заграли да срещнете Роджер с библейската истина. И така няколко месеца. Как се прекрати всичко това? Действително, силите на тъмната не спират. Единствен начин да се опазваш тях е молики се на колене. Мисля, че никой човек няма имунитет спрямо това, който правят силите на тъмната. Дяволът работи против нас през цялото време. Той знае, че времето му е кратко. И съвсем не трябва да се казва, о, той спря. Защото когато говорите така, именно тогава започва всичко. Ние днес все още имаме проблеми и знаем, че дяволът стои за всичко това. Повечето от нашите грешки, от неправилните постъпки са извършени под неговото въздействие. Затова Господ ни казва да се молим, непрестанно да се молим. Случвало ли се някога, когато се намерите в сложна ситуация, защото демоните ви са разгневени, да сте искали да не бяхте срещали Роджер? Никога. Не. Би го направил отново, ако възникне такава ситуация. Би го направил отново. Животът не е толкова важен, колкото вечността. И една душа не трябва да бъде отхвърлена поради личните ни разбирания или липса на кураж. И няма да дойде момент, когато да съжалявам за извършеното. След като демонът се отиде от теб оная съботна вечер, тормозът от злите духове продължи ли или всичко се прекрати изведнъж? Не. Не всичко приключи така бързо. Всяка нощ духовете чукаха по стените, по вратите. Всяка нощ се събуждах по 2-3 пъти. Те се опитваха отново да започнат разговор с мен. Но Господ не им позволяваше да ме безпокоят по какъвто и да било друг начин, освен това, че се опитваха да говорят с мен. Знаете ли, Създателят дава свобода на избора и ние можем да изберем на страната на доброто или на страната на злото. Това е именно наш прерогатив. Това е свободата, която Бог ни подарява. И тя е прекрасна, свободата на избора. Но разбира се, в същото време демонът каза на Бога, трябва ми достъп до него. Само да почукам на вратата. Ако ми отговори, край, губиш. Той е мой. Знаех това много добре. Всичко продължи 6 месеца. Всяка нощ духът чукаше на вратата ми. Не се ли питаше защо продължава да го правят? Разбира се. Казах, благодаря ти Господи, че това е всичко, което им позволяваш да правят. Защото дяволът би предпочел да разруши абсолютно всичко, да събори покрива, да бутне върху мен тавана или дори цялото здание поради това, което правих. Аз знаех, че това е трън в тялото ми. Четох 2 Коринтияни 12 от 7 до 9, където Павел пише, че за да не се превъзнасям премного поради много от откровения, даде ми се трън в плътта, пратеник от Сатана да ме мъчи, та да не се превъзнасям. Защото човешкият ум и сърце обичат да мислят за себе си хубави неща. Затова ние сме горди и самодоволни и с това грешим против Създателя. Апостол Павел казва, че е искал да се моли за това, Бог да го освободи и се моли за това 3 пъти, но Господ му отговорил, достатъчна ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена. Това не е ли прекрасно? И затова апостолът казва,
с преголяма радост ще се похваля със своята немощ, за да обитава в мен Христовата сила. Същото казах и аз на Господа. Ако трябва тези същества да ме безпокоят до края на живота ми и да чукат на вратата ми всяка нощ, нека бъде така. Това е най-малкото нещо, което мога да претърпя. И кога завърши всичко? Веднъж след молитва на среща един служител попита как върви християнския ми живот. Аз отговорих: по-добре не можеш да бъде. Радвам се за теб. Тъкмо се канехме да се разотиваме. Той добави: значи нямаш никакви проблеми с духовете? Аз спокойно отговорих: о, да. Те през цялото време се опитват да започнат разговор с мен, чукат по вратата ми всяка нощ и ме будят. Наистина ли? Възкликна той. Как търпиш това? Няма друг начин. О, не. Почакай минута. Моя е вината, че не ти казах, каза той. Духовете имат отворен път към теб, който Бог не може да затвори, докато в дома си имаш литература или някакви вещи, свързани с поклонението на демони. Имаш ли нещо подобно? Да, отговорих. Имам три книги, тамян и свещи. Тогава той ме посъветва: отърви се от всичко това и никога повече няма да имаш подобни проблеми. Сигурен съм в това. Направих всичко, както той ми каза. Унищожих напълно всичко и те абсолютно престанаха да ме безпокоят. Сега служа за благословение на другите. Една жена от Калифорния ми писа, че спешно ѝ трябва телефонният ми номер, защото има нужда да се свърже с мен. Тя не можела да пише за това. Каза, че не може да преде всичко в писмена форма. Това е било толкова необходимо, защото била притеснявана от духове. Когато прочетах писмото, тя беше написала там телефонния си номер, аз може да извънна, за да ми позвани тя. Когато някоя търси, тя никога не е вдигала слушалката. Винаги преизбирала номера, след като прослушвала съобщението на телефонния секретар. Затова набрах номера и тя ми звънна обратно и ми разказа срещу какво е изправена. Вие трябва да ми помогнете. Непременно трябва да ми помогнете. Няма кой друг. Тоест, това не е било въпрос, било е молба за помощ. Да, тя каза: трябва да ми помогнете, Морно. Тукашните пастори не могат. Дори председателят на конференцията ме счита за луда. Не е ли тъжно? Тогава я попитах какво точно се състои проблемът. И тази жена каза: когато счита Библията, духът е изтръгва от ръцете ми и изпраща в другия край на стаята. След като прочела моята книга, разбрала, че ситуацията е подобна. Веднъж посред нощ, около 3 часа, духовете я вдигнали над леглото, занесли я до тавана и я върнали обратно. Вещите се движили из целия дом. Тя чувала мъжки гласове, а е нямало никого. Когато чувала, че вратите тропат и слизала да провери, всичко било затворено. Така е било и с прозорците. Ти какво й отговори? Казах й: лейди, вас ви притесняват демонични духове. Тя му попита: какви мерки можем да вземем? Моят пастор не иска даже да говори за това. Като ме види, бързо се здрависва и се старае по-скоро да се сплъзне от разговора и да намери някой друг за разговор, за да не слуша, че милата неделя отново съм имала някакви проблеми. Тогава я казах: лейди, с Божие благословение, вие ще решите вашия проблем. И дадах рецепта. И каква е рецептата? Казах ѝ, че трябва да направи нещо много специално. Ще направя всичко, което е съгласие с Божията воля, каза тя. Тогава ѝ казах: трябва да се запознаете с силата на Христовата кръв, с спасителната сила на Христовата кръв. Бог може да направи за вас това, което вие не можете да направите сама. Освен, че може да ви подари вечността, Той може да ви избави от този тормоз, но преди да направите необходимото, кажете ми, няма ли сте някакво подобно преживяване преди това? Тя каза, че това се било върнало, започнало преди около 10 години. Преди около 3 години тя имала подобна опитност, но това не е продължило много. Казах ѝ: сестро, ти имаш печат от общуването с духовете.
Демонските духове имат пряк достъп до теб и Господ не може да ти помогне, защото в твоя дом има някакви вещи на човек, който общува с духове на мъртви, с предполагаеми духове на мъртви, които всъщност са демонски духове. Има ли някой от твоите познати, който поддържа връзка с духовете на мъртви? Тя каза, да, има една сляпа старица, за която се грижих последните 2 години, 3 пъти на седмица. Тя ми даваше книги, библии и разни други неща. Тя ме попита, считам ли, че именно поради тези вещи може да възникнат проблеми, защото тази жена използва своята библия, за да общува с духа на своята майка. Сляпата жена? Да, сляпата жена. Казала, че тази библия безпокои и е попитала, не иска ли да я вземе със себе си. Жената казала, че вече има една библия, но старицата искала да я даде на някого. Така библията се оказала в нейния дом. И когато тя попаднала там, това било начало на всичко. Тогава духовите започнали да настъпват. След това аз получих писмото. Ти каза да се избавя от това, така ли? Да. Беше около 10 часа вечерта, когато тя ме звънна, защото преди това отишла да навести сестра си на 30 мили и когато се върна, поговорихме. Попитах я, сестро, искаш ли днес да поспиш спокойно? Тя естествено каза да. Казах и да отнесе всички тези вещи си в гаража, след това да вземе своята Библия и с молитва да отвори на Матей 27 глава, където е писано разпъването на Христос, 30 стиха, от 24 до 54 стих. След това да поговори с Бога за това и с това проблема ще приключи. На следващия ден тя отново ми позвани. Първото обаждане беше в 17 часа. Тя каза, че вече няма никакви проблеми. Всичко е отминало и повече няма звуци. Но веднъж тя отново позвани и каза, че има проблем. Проблем? Да. Чувам стъпки. Попитах я. Как е възможно? Изхвърлихте ли всичко, както ви бях помолил? Да. Но тя каза, че има един човек, с когото се познавала от няколко години. След известно време счела, че той никога няма да стане адвентист, защото силно вярвал в духовете на умрели, особено в духа на своят братовчет. Той през цялото време говорил за него. Получило се така, че той е дал косачка за трева. Попитах я, косачката още ли е в дома ти? Тя каза, да, казах и. Незабавно се отърви от нея и всичко ще бъде наред. След това тя ми се обади, че вече е добре. Тоест, искаш да кажеш, Роджер, че ако човек, който е спиритист или има някакви връзки с силите на тъмната, да даде на някого своя вещ за ползване, това дава право на духовите? Отваря им широко вратата. Сега много хора се страхуват, че някой може да им навреди, като им вземе кючур от косата или нещо, което да им принадлежи. Това са глупости. Бог може да се погрижи за тази дреболия. Но ако спиритист или човек свързан по някакъв начин с демонски духове ви даде нещо и вие го занесете в дома си, то духовете получават открит достъп до вас в дома ви по всяко време и Бог не може да ви помогне. Бог не може да ти помогне, докато ти по собствено желание не отстраниш тези вещи от своя дом. Да, вярно, но това не означава, че той не ги контролира, иначе те биха могли да те уничтожат с лекота. Срещал съм се с много хора, които са ми писали писма. Имаш един мъж, от когото са били изгонени бесове, чрез един църковен служител. А така също е една жена, която вече 10 години е свободна, но по това време са били необходими 13 часа молитви и общуване с духове, за да напуснат нейното тяло. Били няколко стотин. Волята и силата на тези хора бяха напълно унищожени, абсолютно. Сега искам да разкажа за два типа екзорцисти, хора, които изгонват бесове. Екзорцист е човек, който изгонва бесове. Да, именно. Освобождава хората от бесовски духове. Първият тип е от африканските религии, а вторият днес е в християнството. Казват на хората,
че ако се страхуват от едно или друго нещо, в тях има дух на страх и трябва да се изгони. Когато такива хора слушат проповедта на някои от тези пастори, да, те са именно пастори, тези, които изгонват бесове. О, да, и това е най-тъжният факт. Те устройват богослужение в църквата. Казват на хората, че много от тях се намират под властта на демони и не знаят за това. А възможно ли да се намираш под властта на демон и да не знаеш за това? Не. Не и ако си християнин. Ако доверяваш живота си на Бога, всеки ден отново и отново, не трябва да се тревожиш, че демоните ще се намесат в твоя живот. И ето какво се случва. Проповедникът разказва как се е борил, изгонил стотици бесове, молейки се в продължение на десетина часа, за да напуснат тялото на страдащия. При тези хора, които се намират на подобна служба, винаги има много проблеми. Примерно, един проповедник каза, че ако имате определен тип алергия, вие сте хванат от демони. Хората вярват. И тази бедна сестра мислила по същия начин. Дълбоко в ума ѝ се загнезва мисълта, че ако Исус не може да я защити от бесовете, то тогава какъв Бог е Той, щом не може да я запази от злите сили? Тоест, това, което говориш сега, означава, че тези предполагаеми освобождаващи служения, които имат пряка връзка с окултизма и изгонването на демони от хората, са опасни? Да, опасни са. В Матей 7 глава, 22-23 стих, Господ казва: в онзи ден мнозина ще ми кажат: Господи, Господи, не в Твое име пророкувахме, не в Твое име изгонихме бесове и не в Твое име извършихме много чудеса. Но тогава ще им кажа: аз никога не съм ви познавал, махнете се от мен, вие, като вършите беззаконие. Това е много силна вест за някои хора, за някои проповедници. Подобно служение е ужасно унищожение на християнството. Те вредят на християнското дело. Какво конкретно се състои проблемът на служението за освобождаване? Човекът, който се занимава с подобен род служение, трябва да общува с духовете. Той говори с духове, назовава ги по име. Да, те напълно изгубват Христос. Изкупителната кръв се отмила от тях. Те мислят, че извършват служение на Бога, въпреки че в действителност служат на дявола. Те допринасят за това хората да се отклонят от Бога. Има една жена, която след издаването на моята книга за молитва, вече година и половина ми звъни всяка седмица в петък или в неделя. И тя е много общителна. Разговаряме около час и половина. От нея изгонили бесове и все такива неща. Съдбата на тази жена е толкова нещастна и самотна, че се учудвам как още е жива и продължава да вярва в Христос. Миналата година, в 11:30 вечерта, преди Рождество, аз дигнах телефона. Тя каза: брат Морно, имам нужда да поговоря с теб. Много ме е неловко да ти звъня толкова късно. И започна да плаче. Да плаче. Попитах: какъв е проблемът? Тя се поуспокои и ми разказа, че наскоро миела съдове и внезапно мъжка ръка се допряла до лявото й рамо. Тя бързо се обърнала, но нямало никого. Това бил същия дух, който се опитал да извади колелата от нейния автомобил, когато била на волана. Тя вече имала такова преживяване, когато предните колела са били разхлабени. И когато отишла в автосервис, действително колата се намирала в нестабилно състояние. Закрепили колелата, жената отново седнала зад волана, карала около миля и също се случило с задните колела. И тя отново отишла в сервиза, където повторно извършили ремонт. Това същата жена ли е, която е била освободена от стотици демони преди 10 години? Да. И така тя ме попита: какво мога да направя в тази ситуация? Казах ѝ: трябва да направиш това, което е нужно, да се укрепиш духовно чрез заслугите на Христос, а след това ще обновиш увереността си в силата на Твореца.
Поговорих с нея върху посланието към колосяните за творческата сила на Христос, за това, че ние получаваме пълнота в Него и за това, че Той се явява глава на всички началства и власти. Разбирате ли? Той е създал всичко. Тогава тази жена попита, дали не възразявам да ми звъни всяка седмица, защото чувства, че когато разговарям с нея и се връща вярата в изцелителната сила на Христовата кръв, което ще бъде достатъчно, за да поддържа духовното състояние на едно ниво през цялата седмица. И след това каза, ако не ми се обадиш през седмицата, съм готова да умра. Знаете ли, тя е много отговорен човек. Заема много висока длъжност в правителството и е великолепно образована личност. Прекрасен човек с прекрасен интелект. Тя каза, никога няма да се възстанови от това. Ще се възстановиш, сестро. Не се тревожи, отговорих и аз. Ти какво й препоръча? На практика мога много дълго да говоря за това, но нейният случай наистина е тежък. Ти си имал няколко такива тежки случаи, при които си работил много внимателно, но важно е това, че някои хора се чувстват огнетени, след като са преминали през освобождаващо служение. Да, защото говори проповедник. Ако някой продавач в супермаркет го каже, или друг човек, че е обладан, това няма да убие вярата му в Христос. Но когато от катедрата личност, наричаща се служител на Бога, каже, страхът е признак на обладаване и прочие подобни неща, то хората му вярват. Първата мисъл, която идва на ум на човека, може би ще е следната. Що за спасител е този, щом не може да ме опази от обладаване от бесове? Силата на внушението е най-великата сила, позната на човечеството. Александър Велики, който завоювал света, използвал силата на внушението. Той не желаял да използва груба сила, армия. Той казал, аз използвам армията само в крайен случай. Аз използвам силата на внушението. Той имал свои говорители във всеки град, които преминавали всяка сутрин и вечер и говорили на жителите на града да се предадат, защото иначе няма да оцелеят. Така постепенно те опровергавали факта, че тези хора могат да оцелеят и да победат. После това негативно послание давало своите плодове и в резултат хората казвали, хайде да се предадем, все едно ще ни победят. И сега ние знаем от историята, че Александър Велики е завоювал света не с меч, а с словото, което разпространявали неговите хора. И така силното убеждение е най-голямата сила, известна на човека. И тя е била доказана от умни хора. Затова, когато проповедникът застава зад катедрата и говори на хората, че са обладани, той напълно руши вярата в заслугите на Христовата кръв. Вярата се спуска до нулев показател. И знаете какво се случва? Демонските духове веднага влизат в човека. В живота му проникват силите на злото и го обладават. И така картината е следната. Ние трябва да се съберем в 19 часа и да сгоним духовете. Подгответе се за това, че може да се наложи да стоим цяла нощ и да се молим. Много хора са ми звънили и са ми разказвали за такива ситуации. Знаете ли, различни хора, достатъчно зрели, които вече са имали свои деца, са разказвали, че са обладани. Печално е да се види. Много от тях даже приключват живота с самоубийство. Много се самоубиват. И по-нататък проповедникът набира смелост и започва да се моли за човека, за когото твърди, че е обладан. Той говори с демона, научава името му, с какво се занимава от цели столетия. И знаете ли, духът разказва всякакви наистина интересни неща за свърхестественото. Духовете обичат това, духовете обичат това, но именно това в интерес на духовете продължава да се говори служителя. И духът казва, че няма да излезе. След това идва друг глас, казва, аз съм Кристин или някаква друга личност. Казва, че не е демон и така нататък. Всички са игри на дявола. Да, демонични игри. И до този момент духът трябва да излезе и човек е почти мъртъв. Роджер, имало е няколко човека, които са се свързали с теб при особена нужда и си изпробвал някакъв план, състоящ се от 7 точки за тези хора, за тези, които вече знаят какво е окултизъм,
и са свързани посредством с него. Можете да споделиш тези 7 стъпки? Разбира се, има много хора, които са ми писали. Те бяха тормозени от духове. Намираха се в упадък, защото бяха преследвани от демони и не можеха да разберат защо. На страница 534 от Великата борба има твърдение, само два реда, и искам да обърна внимание. Днес Сатана се стреми да победи човека, така както го е правил с нашите първи прародители, разклащайки доверието им в техния Създател. Великата борба, страница 534. Интересно, нали? Както забелязах, по-рано, когато религиозният лидер от Амвона убеждава хората, че са обладани от демони, тяхната вяра се спуска до нулев показател и се открива реален достъп за демонските духове. След това тези хора преминават през сеанс на екзорсизма. Аз разработих план, с помощта на който хората могат да получат помощ много бързо. Ето е моята 7-стъпкова възстановителна програма за хората, които са тормозени от демонски духове и за тези, които са станали жертви на така нареченото освобождаващо служение. То не ви освобождава, а ви завлича още повече и руши вашия християнски опит и ви отделя от Бога. Първо, изхвърлете или унищожете всичката литература, свързана с служението на освобождението. Избавете се от всичко, което са ви дали хора, практикуващи спиритизъм, защото демонските духове имат право да се намират там, където има вещи, върху които те са оставили своите следи. Тоест, това не са просто вещи, свързани с окултизма, но също и тези, които са свързани с служението за освобождението. Да, така е. Добре. Второ, не разговаряйте с духовете, дори ако искате да им заповядате да отстъпят в името на Исус Христос, както правях аз преди да познавам Божието Слово. Позволи ми да уточня, даже ако човек се противи на демоните, не трябва дори в името на Исус Христос да заповядва на духовете да изчезнат или да говори с тях. Но тогава какво трябва да се направи? Искам да обърна вниманието ви ето на какво. Когато Исус изгонваше злите духове от хората, и това се описва на много места в Библията, духовете искаха да разговарят с Него. Той беше Син на Бога, но Исус им забраняваше да говорят, защото те са лъжливи духове. Те ще кажат 3-4 думи на истина и 10 лъжа. След това хората мислят, че щом духовете говорят за Исус така любезно, сигурно са от Бога. Но света на духовната борба не е така. Когато човек се намира в ситуация, където очевидно присъстват демонични сили и той не може дори в името на Исус Христос да я заповяда да се отидат, то как да се избави от тях? Трябва да се моли Святия Дух да направи това или той трябва да го направи? Да, вие ще го направите със силата на Божия Дух. Исус каза на евреите, че е изгонвал бесовете със силата на Святия Дух. Апостол Павел, когато четем 19 глава от книгата Деяния на апостолите, отишъл в Ефес и там виждаме различни проявления на окултизма, намеса на зли духове. Това е бил огромен център на окултизма в Римската империя. И Павел останал там 2 години. Неговите 12 последователи били там. Те се молили за разпадането на този център. Там са били само езичници, нямало никакви християни. И ние четем, че те са вършили огромна работа. По-точно не те, а Святия Дух е вършил огромна работа чрез тях в резултат на техните молитви. И Божия Дух бил с Павел толкова силно, че хората, както е писано, възлагали кърпи или престилки от неговото тяло. В Деяния 19 глава 11-12 стих е казано: при това Бог вършеше особено велики дела чрез ръцете на Павел, дотолкова, защото когато носиха по болните кърпи или престилки от неговото тяло, болестите се отмахваха от тях и злите духове излизаха. И така
Именно Святия Дух, силата на Святия Дух е това, което очиства хората и ги освобождава от демони. И не трябва да заповядвате и да се биете в името на Исус Христос. Това е фарисейщина и е много опасно. Сега ще ви обясня защо. Защото Духът може да ви отговори. Когато влезете в контакт с Него, вие губите, получавате техния печат. Тоест, незабавно, щом вече си влязал в контакт с някой дух, трябва да се помолиш и да молиш Святия Дух да отстрани тази демонична сила. Така ли е? Да, така е. Имах връзка с хора, обладани от демони. Без съмнение. В моята практика имаше един човек. Тогава работих за жълтата преса. Него никой не можеше да го приеме нормално и да има работа с него. Казваха, че е странен. Едно момче беше баптист. Той ми каза, мисля, че той е обладан. И аз отидах при този човек, той богохулстваше, удреше с ръка по масата и едновременно разговаряше с някого по телефона. И му казваше къде да отиде. Бързаше много. А аз просто започнах да се моля. Молих се Божия Дух да ми даде достатъчно сила, за да извърши работата, за която е била пролята изкупителната кръв на Христос и която Той ни е възложил да вършим, която сам Той ще извърши чрез нас. Молих се кръвта на Христос да умие този човек и неговите грехове да бъдат простени. Той беше вероятно на около 20 години. Не беше изповедал греховете си. Но той имаше това право на свобода, на избавление, което Христос ни е подарил с цената на своята кръв. Срещал съм хора, които са били като въздушен балон, който може да пукнете с игла. Човекът започва да се усмихва и каза, че вече месец не се е усмихвал. Друго момче ми каза, ти си тук всичко на всичко 10 минути и това са първите ми 10 минути отдих през последната седмица. Кой си ти? Тебе има някаква особена сила. Че казвам му, че Святия Дух е с теб. Тогава не, но по-късно му казах. И така ти посочи две от 7 точки. Коя е третата? Продължи като ни припомниш първите две. Добре. Първо. Да се изхвърли всичката литература и всякакви предмети, свързани с изгонването на демони или с окултизма. Второ, да не се говори с духовете и само да помолим Бог за силата на Святия Дух и изцелителната сила на Христовата кръв, за да се справим с духовете. Може да му попитате, откъде взе всичко това? Мога да ви предам много примери от Библията, но искам да ви прочета цитат от книгата Копнежът на вековете, 431 страница, където този момент е описан много добре. Искрената настойчива молба към Бога с вяра може да осигури на човека помощта на Святия Дух в борбата против началствата и властите, против съседските управители на тъмнината на този век, против духовете на злобата в небесните места. Аз преживявам това вече 45 години. Това не е нещо ново за мен. Това е опит продължение много години. Прекрасно. Да, и така. Трета точка. Всяка сутрин четете за разпятието на Христос. Това отнема 4 минути. Даже не четете цялата глава, но само стиховете от 24 до 54, които ще ви пренесат от залата на Пилат Понтийски до Голгота, където ще видите как Божия Син умря на кръста и стана земетресение. В този момент дори римски езичник каза, наистина този е Божия Син. Т.е. когато четеш, ти си представя всичко това и мислено се оказваш там, всяка сутрин. Да, определено. Това ще промени вашия живот. Един мъж веднъж ми позвани и каза, сега, и той ми каза в коя година, всяка сутрин се пренасям от залата на Пилат Понтийски до Голгота. И това промени моя живот. Сега съм различен човек. Слава на Бога. Той каза, сега имам съвсем друго разбиране за конфликта между доброто и злото. Сега разбирам повече от това, което Исус е направил за мен. И той не можеше да спре да ми разказва всичко, което Бог е направил в неговия живот. Следващото. Вие трябва да се помолите, дори ако вече е обяд, дори ако се моли 10 път, но ако ще се молите за някой друг, кажете, Боже, преди да се помоля за помощ, искам да ти помоля за прошка за това, че обидих с мислите, с думите или делата си. Прости ми моите дела и остани греховете ми заради кръвта на Христос. Не винаги трябва да сте уверени, че имате безупречна репутация пред Бога. Библията ни казва, че човешкото сърце е лукаво и крайно болно. И твърде много лукавство ни обкръжава. По-нататък, трябва да се молите за вяра.
и затова силата на Христос да ви спаси. Ако говорим за вяра, тя се дава от Святия Дух и израства само тогава, когато грижливо се подхранва. Сега искам да поговоря само за първата част на този цитат. Вдъхва се от Святия Дух. И така, ако ни е нужна вяра, къде да отидем? Ние отиваме при Христос и молим за това много специално благословение. И то винаги ще ви бъде дадено. Това е удивително благословение. Седмо, запаметявайте Божието Слово, за да живеете победносен, успешен християнски живот. Заучаването на стихове от Библията едновременно ни носи вяра, надежда и радост в Господа, а това е сила. Роджер, докато писа последната книга за стътническата молитва, изпитваше ли чувство на безпокойство или преследване? Да, в известен смисъл. Демонските духове от 45 години все още не желаят да говориш. Да, наистина. Когато започна да пиша моя ръкопис, не се каних да пиша много. Написвайки първата глава, хората, прочитайки я, да видят как Бог отговаря на молитвата и как Той благослови един възрастен човек, който едва не умрява в болницата. Тази опитност имах в Канада. Но след това, когато Данил ми каза: «Татко, ти трябва да напишеш книга», аз отговорих: «Не, аз не съм писател. Нали има книга само за молитвата?» Тогава той каза: «Защо не пишеш до мистър Ричард Карпен, който ти помогна за първата книга, и ще видиш какво ще ти каже?» Мистър Карпен отговори, че са прочели това, което съм им изпратил, и иска да видят продължението. След това, разбира се, пристигнаха още по-добри новини. Те искаха да утвърдят още две глави, а след това е цялата книга. Веднага, щом започнах втората глава, беше през деня, вратите на гаража започна да се отварят. Това бяха доста стари врати. Домът беше на около 100 години, но пристройката беше нова. Вратите на гаража бяха на около 40 години. Вратата се движеше нагоре-надолу на огромни пружини и вдигаше много мощен шум при отваряне и затваряне. Особено когато се спускаше надолу и се удряше в цемента. Тряса като това караше стъклата на прозорците да треперят. Тя се отвори два или три пъти. Дори не обърнах внимание на това. Моята жена ме повика и каза: «Слез там и виж кой си играе с вратата на гаража». Аз слязох и казах: «Всичко наред». Тя отговори: «Постой тук. Тази врата вече се отвори два или три пъти през последния час». О, после добави: «Може би Грег се кани да пострижи муравата». Въпреки че не, той го направи вчера. Аз веднага разбрах, че това са машинации на духовете. Казах и: «Няма нищо страшно, не се вълнувай, това са дреболии». Когато вървях по стълбата, чух как вратата отново се дигна и се пусна. Отидах там, но нямаше никого. Върна се при Хилда и казах: «Това няма повече да се повтори». «Откъде знаеш, че няма да се повтори?» попита тя. Отговорих, че наоколо има много тинейджери, които може би просто отварят вратата и бягат. Но аз прекрасно съзнавах какво се случваше. Защото през нощта, когато тя отиде на работа в болницата, нощна смяна, аз отново започвах да пиша. И тък му се взех с това, вратата отново започна да се отваря. Примерно на всеки 25 минути. На половин час вратата се отваряше и затваряше. Това можеше да дотегне на всеки и дигаше много шум. За какво мислиш се тогава? Молих се за това. Казах: «Господи, духовете не искат да пиша тази книга. Но аз не работя за тях, а за теб. И ако искаш да споделя моя молитвен опит за последните 45 години, трябва да им помогнеш да се избави от тези духове». Случи се така, че тази нощ вратата се отвори около 50 пъти. Защото аз писах примерно до 3 часа и половина сутринта. Разбрах, че не мога да пиша през деня. Следващата вечер абсолютно всичко се повтори. И така беше всяка нощ, докато писах книгата. Ето какво ще ви кажа. Когато това се случи за пореден път, следващата нощ казах на Господа: «Боже, всичко е наред. Няма да позволим на врага да се промъкне при нас. Аз мога да се помиря с това, само жена ми да не се бои». Ето какво се случи.
И веднага, щом написа книгата, всичко се прекрати. Да, знаеш, аз мога да разбера защо дяволът е така озлобен. Защото ти си направил точно описание на тази страна от неговата дейност, с която много хора дори не са се сблъсквали и не са преживяли, за да разкажат това. И Елена Вайт ни казва, че дяволът не се страхува от нищо така, както от това да бъдат разкрити неговите средства и методи и хората да имат реална защита от всичко това. Затова аз напълно мога да разбера, защо той е бил така огорчен. Но слава на Бога, че силата на Господа е по-голяма и продължава да остава такава. Господ беше милостив към мен през всички тези години. Аз съм бил в много ситуации на път с камиони, буря. Много пъти карах кола. Преминавах около 25-35 хиляди мили на година. Това е твърде много. И съм видял толкова различни ситуации, когато и сам можех да загина. Когато писах своята книга за молитвата, там споменавам това два или три от тези случаи. В ума ми идва мисълта, ако си играеш с огъня, ще се опариш. За твое щастие, преди 45 години ти беше спасен като главня от огън. Да, наистина. И твоето свидетелство продължава да живее. Ти си ходил в смъртната сянка около 45 години. Но както прочета в книгата ти, това не те притеснява, докато Създателят е с теб. Да, определено. Вие гледахте заключителната втора част от интервюто «Пътешествие в свръхестественото» с автор на бестселери Роджер Мурно. Това ексклузивно интервю водиха Дан и Карн Хаунтън от Харт Ричард Сентър. Тези книги са преведени и на български език и може да ги потърсите в издателство Нов живот.